Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси, като ми се ще сега да разгледам темата, която повдига Петър Борисов, а тя е коментар на Ники Лаудо относно днешните пилоти, които са мултимилионизирани, разглезани суперзвезди спрямо пилотите от миналото. Дали това е така? Другата тема, която е интересна, е дали формулата няма да е по-интересна с презреждане на гориво и с различни производители на гуми. Първо, по отношение на изказванията на Лауда, да, те винаги са много атрактивни, много честни. Това, което Лауда казва, винаги го споделя абсолютно директно. Преди години беше казал, че съвременните пилоти във формулата са като едни маймунки, които може да ги сложи в тези свръх електронизирани коли и те няма особено голям проблем да се справят, защото всичко е изключително прецизно контролирано, но след това самия Лауда, който беше шеф на Ягуар във формулата, седна в един от модерните болиди и видя, че нещата са много комплицирани от гледна точка на използването на един куп нови компоненти, нови системи, нова информация, която някога нито е била налична, нито е била необходима на пилотите. Просто работата на пилотите в някаква степен е различна, отколкото в сравнение с епохата на Ники Лауда, който имаше усещане към автомобила, към износването на гумите, към настройването на колата в дълги серии от обиколки. Рони Петерсон, най-чувствителният пилот от неговото време, изключително талантлив в карането на самата кола сега. Може би има малко по-математически подход от страна на пилотите в работата им в колите. Да, в много по-голяма степен те са свързани с отборите, с информацията, която им подават, с подготовката, която общо извършват и не са така независими, както на времето и на пистата, и извън нея. Самата формула се промени от гледна точка на подбора на състезатели, света е различен, парите, които в момента са така част от движещите сили в спорта, са от коренно различно естество. Пилотите са подготвени с години за участието си в спорта, силно концентрирани върху подобен тип кариера с много спонсорски интереси и така нататък, и така нататък. Просто това е реалността. Така че дали тя е добра или лоша е друг въпрос, но факт е действително, че няма как да очаквате от хора като 17 годишния Макс Верстапен или като Сайнц младши да бъдат същите независими и в изявите си пред медиите, изобщо в живота си хора като Ники Лауда или като Кеке Росберг, бащата на Нико, разказваме ви за него в последния брой на списанието, изградил собствената си кариера преди да влезе във формула, преди да стане световен шампион с участието си в много други състезания е Кеке. Тъй, че просто различни времена, различни епохи, които сега дали са разглезени мултимилионери и съвременните пилоти, според мен тази оценка е малко пресилена. Винаги пилотите в Формула 1 са имали доста пари, винаги между тях е имало бон вивани, винаги между тях е имало много по-концентрирани върху спорта хората, и че трудно е да се каже. Парите в спорта изобщо са много различни от тези, които някога имаше. Джеки Стюарт на времето, най-високо платения пилот във формулата, самия Ники Лауда. Джеки Стюарт, най-високия му долар, 100 000 долара. Да, 100 000 долара, 73-та година не са като 100 000 долара сега, но просто света е различен, не бива. Това са малко така поколенчески, как да се изразя точно, спорове или разкази за миналото. Що се отнася до това дали формулата ще стане по-интересна с използването на презреждане с гориво и различни типове гуми, мисля, че темата сме коментирали неколкократно. Със сигурност би била по-интересна, ако в състезанието между технологии, между идеи се включат производителите на гуми. Със сигурност в някаква степен, може би, състезания с зареждане с гориво са по-атрактивни, но сега самата идея за развитие на спорт е много различна. Сега се търси просто по-голяма ефективност. От следващите години двигателите ще бъдат с още по-големи ограничения относно консумацията на гориво и формулата ще върви в една
различна посока от тази на чистата атракция, чистата скорост. Това е реалността. Благодаря за вниманието. Ще бъдем съвсем скоро отново заедно с вашите въпроси.